И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Георги Бороев и в този клип ще ви покажа нещо. Благодарение на Данор сега ще мога да правя хубави клипчета с Camtasia Studio, преди не знаех как. Много му благодаря на този човек, ако ме гледа, да разбера какъв е важен. И второ, почва даскалото, аз ще снимам клипчета на Майнкрафт или на някаква друга игра, ако вие кажете CS, може би, аз много не цъкам лига, да и не знам горе как се играе лига. Изтеглях сега заради един мой приятел. И така, друго, който иска да се срещне с мен, може да отиде, може да ме потърси, който иска да се говори с мен за нещо, може да ме потърси на Skype, georgi.bg1. Не питайте защо така съм го направил. И това е много приятели. Може и да намери във Facebook. Само да... Може да ме намери, както казах, и във Facebook. Килат майка, беби. Така съм се кръстил. Да, тук много тъпчи има. О, fuck you. Както да е. Е така нещо, и който може да направи сервер на Minecraft или да ми пише или да ми прати някакво клипче с добро качество. Не се заблуждайте, че съм от София, аз защо не живея там. Дори не съм на 14, аз съм на 12 и съм от Свиленград. Може и това да ви звучи правдоподобно, но да. Вярвам, че се задавате сега въпроса, кой пак би направил, кой пак се е сетил от Свиленград да прави клипчетата, нямам че ви е в главата. В VBox осъзнах нещо, че ако качвам клипчета, то ще е само до 200 мегабайта, затова в YouTube повечето ще качвам. Няма добър сервер за това. Направих направих едно клипче за ето сервер. Той е най-ужасният сервер, затова повече влизайте, може да видите IP-то тук, но не ви го препоръчвам. Ще оцелявам, значи ще почна една нова поредица, Майнкрафт островни забавления. Така съм го късил, защото ще намеря някакъв самотен остров в океана и ще почна там да оцелявам. Обещавам, ще правя клипчета и така ще ходя на лов за скелети, зомбита, паяци, така. Друго, ако искате да правя, или ако искате да качвате клипчета, може да напишете отдолу в коментарите какво искате да снимам или дали искате да снимате с мен. И толкова беше от мен и до скоро YouTube.